Аз съм яйце. Мисля, че те ще го кръстят това видео, но вече не искам да съм яйце и от днес, от 1 октомври, започваме видеята да гледаме заедно аз с вас как ми расте косата. Защото аз съм яйце. Пенсионираме тази шапка. То е една от всичките, които имам. Да слагаме я тук, с малко, като свърша това видео, ще я сложа някъде в гардероба, най-отзад вече няма да нося шапки, защото ми писна. В началото беше яко, наистина. Има много плюсове на това да нямаш коса. Аз лично много ми харесва. В момента нямам никаква коса, почна да ми расте, защото вече мина някакво време мъничко. Но това беше нещо, което исках да тествам, дали ще ми ходи, дали ще ми хареса. Хареса ми, но не ми ходи. И точно заради това, както ви казах, от днес във видеята започвам да съм без шапка и заедно ще гледаме как ми расте косата. Дали имам F-tub hairline, дали въобще имам коса. Всъщност расте ми коса, аз нося шапка и вие не я виждате. Аз я виждам, но вие не сте я виждали в видео от поне една година, може би. И сега като гледам, даже трябва вежите някак се да си ги направя. Майко, човек, вежите... Не мога... Ако си махна вежите, ще ми ходи ли? Да видите, ако направя. Не, няма ми ходи. Човек, буквално ще изгледам като някакво извънземно, ако си махна и вежите и остана само с една брада. Мили моя харибота, това беше главната тема на видеото. Сега ще следват въпроси и отговори, които вие ми питахте в Instagram. Също така, ако не знаете, почти всяка година октомври месец за нас е специален. Тоест, като стане октомври месец, аз влизам в един режим, където съм като някакъв робот и искам да снимам хиляди видеа, да качвам хиляди видеа. Между другото в момента го правя, защото понякога качвам по 2 видеа. Мисля, че последните 4, 5, 6 не съм качвал по 2 видеа всеки ден. В края на октомври месец какво има? Хелуин. Български празник ли е? Не. Интересува ли ма? Не. Обичам ли страшните неща? Да. Ще има ли страшни видеа? Много. Така че от днес също започваме да снимаме на милиони, милиарди страшни игри. Някои поредици, които вие молите от много време. Аз искам да ги довърша също от много време. Ще се седна на дупето, ще ги снимам и ще ги минем някакси. Или поне ще се опитам да сега смисъл, ако не мога на играта, нали, няма да правя 5000 видеа на нея. Имам много игри, които съм подготвил. Също, вие пък не виждате в момента, аз... Реар момент да ме видите целия в цялост. Имам крака, между другото, вие не знаете. Тук ще изкарам, ще издърпам нещо. Имаме кабел за VR-а, защото имам VR headset, който си го взех, използвах го веднъж. Не съм снимал видео с него, а го взех за видеа. Така че също си взех и такива специални неща, където кабела за VR headset да върви по тавана, да не ми се плете в краката, да се припия като някакво куче и пак да стъпя на криво. И това трябва да го използвам, тъй че ако го пусна, ще се върне ли, ще му удари. Омага, върна се наистина, вау, толкова време не съм го използвал, че дори не помня как точно работи. Добре, не мога да го правя, ще го оставяте. И вие не го виждате, ама в момента виси странно и да. Също бях инвестирал, ето го. Бях инвестирал, вау, какви думи използвам, съм някакъв бизнесмен. Бях инвестирал в едни микрофони, защото нямам никакъв микрофон, който да използвам за виртуалната реалност. И се взех такива на DJI, не знам какво се наричат, никаква идея с нямам, някъде тук сигурно пише. DJI микрофон. Това пише. DJI Mic. Не знам, явно тъй се казва. Но да, взех ги тя, научих ги тях, тествах ги много яки микрофони, тъй че виртуалната реалност ще стане много яка. И ще са... Да, ще бъде интересно. Така че това са нещата за сега. Ще ви виждате без шапка, нали ще ви виждате косата в реално време как расте. Между другото, че има още едно-две, може би, видеа, в които ще съм в шапка. В шапка. Няма да съм в шапка, ще бъда с шапка. Няма как да бъда в шапка, нямам толкова голяма шапка. Ще има още едно-две видеа, в които ще съм с шапка, защото просто ги снимах предварително и нали, снимах ги за октомври месец, но не мислех и сега не ми се снимат наново и да правя някакви фалшиви реакции. Омага, да, тази игра не съм я играл отново. Омага, да, какво става тук. И другото, което за сега казах е, че ще има и видеа на страшни игри този месец. Нали, главно ще е това. Ще има някои други тук-там, които ще са на не страшни неща най-вероятно. Нека започнем с въпросите и отговорите от моя страна. Първият въпрос, който съм избрал е от Иван М. И той ме пита: Хари, защо спря да правиш клипове с Миши? Защото Миши е на... Също не знам чай на колко. Чакай, как Миши на 10? Не, тая година ще става на 10. Омага, не мога да смятам. Защото Миши е, нали, възрастна котка вече. Честно казано, не му се играе толкова много. Буквално прави една обиколка на апартамента и сяда.
ляга по-точно и просто гледа как аз си играя, тъй че ако правя видео с Мишо отново, най-вероятно ще гледате как аз си играя и той просто стои отстрани и се чуди какво правя аз. И също Миши не е при мен, защото е при родителите ми, защото е привързан към баща ми. Следващия въпрос е от Д. Иванов и той ми пита: любим сериал на мен ми е Star Wars. Нека помисля малко, защото тук напоследък много сериали гледах, но тези, които гледах едно време и нали, са ми като любими и се сещам са Castle, Монк, Менталиста. Напоследък гледах един сериал, който се казва The Rookie. Майче се превежда нещо като Новобранеца, мисля, че се казва The Rookie на български. Друг, който много ми хареса и наскоро гледах в Netflix е Suits, или по-точно на български Костюмари за адвокати. Гледахме и Wednesday с Дейнто, тъй че да, мисля, че това са една малка бройка сериали, които съм гледал и лично на мен много ми харесват. Освен се сещам Приятели, Два мъже и половина, такива, някакви такива също много харесвам. Михаил ме пита къде беше толкова много време и защо не качваше видеа. Как да го кажа по такъв начин, че да не засягам хора, защото последния път, като отговорих на такъв въпрос, не точно на въпрос, да засегнах някои хора. Нека го кажем така, имаше, все още има, продължава да има драма в фамилията ми. Това в началото не ме засягаше толкова много, но с времето, като видях, че няма да се подобри нищо, често казано ми стана много тъпо и въобще с нищо не ми се занимаваше. И заради това не съм се насилвал да правя видеа, защото ако се насилвах през тези месеци, където нямаше видеа да правя видеа, щяха да бъдат отвратителни, където буквално за някакъв стреснаха ма, мага, толкова ме е страх. Буквално щяха да бъда по такъв начин и заради това реших просто да се взема, тъй казвам, някаква почивка, която принципно не ми трябваше, но просто се налагаше, за да мога да се върна това, което съм нали, в момента. Това е краткия отговор на този въпрос. Няма да навлизам в детайли. Наско ме пита колко време ти отне да се научиш да си слагаш лещите. Сега с този въпрос се сещам, че имам да правя видео за операцията ми на очите, която беше там корекция, ето не е точно операция. Но да, аз нямам лещи, аз просто направих лазерна корекция на очите, където вече не ми трябват очила, лещи или някакви такива неща. Минаха, мисля, че 2 години и половина минаха. Така че това наистина искам да го направя, защото доста хора ме питат и аз просто забравям. Краси ме пита любим сезон. Това не е толкова трудно да ги сложа от 1 до 4. Мисля, че бих започнал с есента. Пролетта също се бори някъде там да е на първо място или на второ. Мисля, че пролетта ще я сложа на второ място, на трето място е може би зимата и на четвърто е лятото, защото просто мразя да съм някакъв потен, мазен, лепнещ и гаден. Не ми харесва и да ми е студено, ама ми по-добре, защото поне тогава мога да се докосвам телефона вместо да ми се хлъзга в ръката и всякакви други глупости. Фини, или не знам, явно не знам как трябва да е това. Формула 1 ме пита откъде ти дойде идеята за това име Hole по G2. Не съм искал да го казвам, защото това име го измислих, като бях в някаква супер депресарска фаза. Секунда, че се качи едно видео и трябва да сложа стори в Instagram. Докато чакаме да се качи това стори, искам също да ви кажа да вметнете, защото ще да забравя. Качваме вече и реакции през 3-4 дни горе-долу в втория канал, така че може да отидете да последвате, може да намерите линк в описанието. Ако не забравя, ще сложа и снимка на канала, как се казва, на видеото някъде тук. Сторието се качи, нека продължаваме. Откъде ми дойде идеята за името Hole по Edge? Както казах, бях в една депресарска фаза, като го измислях това и нали, писна ми да се казва навсякъде AFF1BG, AFF1 и слушах една песен, сега не знам дали ще я намеря. Лъжво я намерих и я пуснах. Песента е на 11 години, т.е. е излязла от 2014 лято. Песента е на Уиз Калифа и се казва Hope и още първия ред, което той пее, се казва Hope you got thousands in your pockets cause she ain't looking for love. Оттам го съкратих и нали както виждате нали, се получава Hope you got thousands. Нали, thousands е двойката и до там го направиш, защото така ми звучеше най-добре. Така че това е историята за това тайно име, някакво странно име, което ми дойде от някаква песен и често казвам, мисля, че се получи добре. Някакво различно е. Не е по никакъв начин свързвано с мен директно, т.е. няма къде в това да откриете
Хари, освен нали Хъто в началото де. На ми допада, харесва ми и мисля, че все още означава това, което съм го измислил тогава. Макар че в момента е малко кринч. Това е човек. Всички сме били нали, малки или някои в момента са малки и ще правят кринчи неща. Няма как. Другите въпроси, които много питахте това, но съм избрал тук два, които бяха един върху друг, защото ми се занимаваш да снимам 5000 въпроса. Кога ще има Minecraft оцеляване и другото е скоро ще има ли Minecraft оцеляване и ще пробваш ли Until Dawn? Много поздрави, благодаря ти. Първо да кажа за Until Dawn. Да, играта се ме взел. Да, взех я мисля, че. Ще я играем. Не знам кога, защото е сравнително дълга поредица и в момента имам други, които искам да довърша. А за Minecraft там е малко странна ситуацията. Преди няколко месеца мислех да започна една поредица на Minecraft, където играем мод над Minecraft, страшен, по-опасен, нали, с някакви други неща. Често казвам, това не ми допадна някакси. Другото е да играя най-нормален Minecraft, нали, ванила без никакви неща. Обаче това го правя от много време. Аз нямам проблем да го играя това ванила Minecraft, обаче мисля, че на вас, на аудиторията, на Хариботата, ще ви писне това. Най-вероятно ще направя както в едни от миналите сезони, където си избирам някакви модове и си ги слагам. И така да почна нов сезон, в който има някакви модове и с времето, ако ми допадат някакви, мога да добавям. Защото това мисля, че е един от най-хубавите сезони, не знам кой беше, четвърти или пети или някъде там, никаква идея нямам, където играхме с модове, просто добавях някакви модове и да ми харесваше. Мислил ли си да играеш пак някоя от Resident Evil-ките или някоя от Outlast-ките? Resident Evil, аз осмицата я играх, тя ми е може би една от любимите. Седмицата мислех да играя на стрим или нещо такова, защото тя е доста гадна, тя ми е една от може би най-страшните лично за мене. Двойката, тройката и всяки такива, тях съм ги играл, те са добре, не мисля да ги играя отново скоро. Единствено за седмицата, а за Outlast искам да играя двойката, защото тя ми е любимата Outlast. Тая новата Outlast Trials не ми допада. Ще видим кога ще стане. Това просто не ми е приоритет, защото съм ги играл тези игри. В Парапанов ме пита Ghost of Yotei поредица. Това ще е хубаво, обаче аз нямам PlayStation. Четворка, петичка, тройка или какво да е като цяло. Това няма как да стане. Плюс това доста дълго играеш, защото наскоро играх първата Ghost of Tsushima. Брутална игра наистина. Но не, няма да има поредица на тези игри. Long Power ме пита, обмисляш ли да си апгрейднеш PC-то или периферията, а ако да, кое би апгрейднал първо? Миналата година мисля, че си апгрейднах компютъра, т.е. си взех изцяло нов компютър. Мисля, че миналата беше, да. Даже имам записан анбоксинг на компютъра, обаче като нали, го анбокснах, като го включих, като почнах да се занимавам с него, това видео остана на заден план. Даже аз не мислех да го правя на видео, защото не знам какво да кажа и какво такова. Аз не съм някакъв супер голям разбирач за компютрите. Тетинка ме пита, ще има ли видео на Mouthwashing? Да, за този месец, октомври месец съм подготвил играта да я играем. Не знам колко е дълга, не знам точно какво представлява, но ще я погледнем. Perfectly нещо си, не знам какво е името. Кои са любимите ти поредици, на които си снимал? Ако говорим за целия ми YouTube канал през целите години, мисля, че е много лесно да кажа Minecraft, The Forest. Грайм поредицата наистина ми е забавна, толкова съм се смял, толкова съм забавлял да ги правя тези видеа. Evil Nun също е много добра игра. Много са човек. В смисъл, игрите, на които снимам обикновено са ми тези, които ми харесват. Ако не ми харесва някаква игра, не снимам на нея. Но мисля, че това са ми най-любимите поредици в канала. Ако говорим за момента, коя ми е любимата поредица, мисля, че бих казал The Last of Us. Съжаляваш ли за някоя поредица, че си я започнал или не си я довършил? Поредица, която съжалявам, че съм започнал, мисля, че... има една, която сещам веднага в момента, която е Garten of Banban. Защото тези игри са пълна буза, ако трябва да съм напълно честен. Опитах се да ги харесам, човек. Просто са много, на мен не ми харесват. 2-3 игри играх, не мога да харесам тези игри, заради това съм спрял. А за поредица, която не съм довършил, дали съжалявам, да, Dark Deception. Monstrum бих казал, макар че аз там направих доста неща, просто един край мисля, че не направих. Sons of the Forest игра, която искам да видя края, защото все още не съм видял. За тези се сещам в момента, тъй че да. Ако с демото се... ето с въпрос се сещам. Това е много интересен въпрос. Ако с демото се ожените, къде ще живеете? Във Варна или Сивлиево? Нека да ви го разшифровам, да ви го разбия този въпрос накратко. Демото трябва да е денито. Включи го, защото просто беше забавен въпрос. Няма да отговарям, защото това е личният ми живот и да. Демото. Не знам как да ти прочета името ВХКСХВ. Хари, защо правиш видеа по час-два при положение, че по-кратките ти са по-популярни?
Много добър въпрос. Да, видяхте и другия въпрос, дето си написала, че не е обида или нещо такова, така че не го приемам като обида, наистина искам просто да обясня каква ми е мисълта за това. В момента, нали, септември месец започнах да правя такива видеа, защото просто исках да пробвам нещо ново. Исках да снимам на игри, на които обикновено не бих снимал и аз не съм очаквал тези видеа да съберат по 50, 100, 200 хиляди гледания. Интересното е, че като започнах да правя такива по-дълги видеа, аз можех да говоря доста повече, без да имам някаква мисъл отзад в главата, където си казвам, добре, сега това видео 2 часа, ще говоря нон-стоп и трябва да го обработя, трябва да го обработвам 5 часа там да го кътвам на моментите, където дишам или не говоря и да се получи от час и половина видео да се получи час и 10 минути. И реших за първи път в YouTube кариерата ми да почна да правя видеа, където не обработвам. Почти не обработвам, почти нищо не бутам. Някакви игри играят, деца сравнително странни, нямат толкова голяма аудитория в поне България за гледане. Харесва ми това, което съм направил. Гледанията не са въобще никак много, както ви казах, не съм и очаквал да събере много гледания, но се получи една малка аудитория, където гледаш тези видеа, дават ми интересни съвети за играта и ми казват какво се прави и аз наистина видях силата за тези малки игри. Макар че не съм играл толкова много през този месец, просто исках да тествам да видя какво ще се случи. И Вики ме пита, ще правиш ли пак поредица с дразнещи игри, като Кокошката и Човека в казана, не помня имената. Имам поне 2 такива игри, които в момента се сещам. Едната е много забавна. Се ми задведя в TikTok. Играта се казва Level Devil Game, нещо такова. Мисля, че много е шантала, човек. Или кратки отговор да дам. Да, ще има такива видеа, просто трябва да седна и да си кажа, добре, днеска ще се ядосвам. Трябва да снимам. Хари, питам те този въпрос от години. Кога ще им дадеш пари? Не, кога ще има пак видео с Драго, липсват ни старите видеа. Видеа с Драго, нали, да договоря директно на въпроса, няма да има. Не очаквай. Ако чакаш такива видеа, по-добре си махни абонамента, защото няма да има такива видеа. Минали са много години, човек. Не знам как все още има хора, които стоят в профила ми и някой идват, кога ще има видео с еди си кой, с който не съм снимал от 50 000 години, човек. Няма. Като са минали 2, 3, 4, 5, 6, 7, не знам колко години, няма да се повтори това нещо. Георгиева ме пита, знам, че не се отнася за въпроса, но би ли играл Resident Evil 9? Тя само да излезе и ще я играем, просто трябва да излезе, да. Това е. Има много игри, които ми се играят, но все още не са излезли. Като излезе Resident Evil 9 и всяки такива ще играем, просто да излезе, чакаме. То не знам какво ти името, човек, не мога да прочета. Много са ми странни с новата прическа, свикнала съм с старата ти прическа. Много тъпо за тебе, защото в момента нямам прическа. Но скоро ще имам, очакваме доставка. Може да сложа перука. Имам перука на дядо Коледа и такова долу. Мога да се изкарам. Интересно ми за октомври месец колко ще им порасне косата. И последния въпрос, мисля, че да, това е последния въпрос от Акс. Питаме, как си, Хари? Често казвам, много добре, човек. Снимат ми са много видеа, ще снимам много видеа. Нямам търпение да ви видя реакциите, като кача някои видеа този месец, защото знам, че има хора, които чакат тези видеа от много време. Излагах ви, не беше последния. Това също не е въпрос. Така че да, искам да добавя нещо в края на видеото, което искам да засегна, да повдигна като тема, повдигна, не знам кое трябва да се тая. Преди няколко дни получих този коментар, който не е лош. Не го приемам като обида, просто искам да кажа, защото аз не бях малко така в слепия сектор, не знаех какво се случва. В коментаря чакам с нетърпение видеята ти, няма и едно, което да съм пропуснал, но от реклами ми се уби желанието да гледам. И аз отговорих, от няколко месеца YouTube сами решават къде да сложат реклами с помощта на AI, изкуствен интелект, пълна глупост е и не зависи от мен. Но след като прочетох този коментар, отидох да видя, защото при няколко месеца буквално YouTube каза, ние ще слагаме реклами вместо вас, вие може да ги слагате, ама ще трябва да чакате някакво време да ги одобрим. Ако не ги одобрим, пак трябва да ги слагате ръчно и с това пак трябва да чакате да ги одобрим и нали един такъв омагьосан кръг. И реших да отида да погледна колко реклами има на видеята, които YouTube решава само колко да слага. Имаше през 2-3 минути реклами, за което наистина се извинявам. Не знаех, че е толкова зле положението. Буквално казах, нали, YouTube ми казаха, искаш ли ние да слагаме или ти да си блъскаш главата през 5 минути да решаваш къде да слагаш реклами? Казах, добре, нека го тестваме, колко са добри те. Стана ми много неловко, наистина аз мразя някакви такива неща се случват, които не са в моя контрол. И нали седнах, порових се малко да видя как точно работи това нещо.
И хората са казали, единственият начин е да ги деактивираш автоматични реклами и да си слагаш ти и да се надяваш YouTube да ти ги одобри. Вече няма да има толкова много реклами, наистина се извинявам, проверявам стари видеа, които имат някакви нагъчкани реклами и гледам да ги оправя, защото наистина е отвратително, така че наистина извинявам се, не знаех, че е толкова зле положението, човек просто YouTube. Това е от видеото, в смисъл, това са въпросите, които исках да отговоря на тях, това са темите, които исках да засегна, така че да, вече ще ме гледате без шапка, мале нямам търпение да снимам без шапка, защото като бях с шапка, човек някакво тук, главата ми става, мозъка ми се изпарява, аз не мога да мисля, някакво ядосвам се, че някакви неща не се получават в играта. Радвайте се на голата ми тиква, правете мемета, не дейте, моля се. Надявам се това видео да ви е харесало, ако е така искате още подобни видеа, в които отговарям на коментари или видео с коментари, ударете бутона за харесване, защото имам подготвени коментари. Абонирайте се, станете и вие Харибо. В GPLG може да използвате кода Харибо за още 5% бонус на цялата ви поръчка по всяко едно време, така че всякакви линкове до описанието. Благодаря, че гледахте, до следващото видео, което ще бъде изненада и довиждане.